Не случайно Европа е туристическа дестинация номер 1 в света. Паметниците и пейзажите в Европа си заслужават да бъдат видени. Но пътуването може и да предизвика тревоги. 80% от европейците буквално се разтреперват при мисълта да вдигнат мобилния си телефон, когато са в чужбина. И често предпочитат да не се обаждат. И с основание. Някои вече са били неприятно изненадвани, когато след завръщането си откриват астрономически сметки за телефон. Проблемът се нарича роуминг. Когато пресечем национална граница, щафетата се поема от друг оператор. Добрата новина е, че телефонът ни работи навсякъде. Лошата, че когато сме в чужбина, това струва повече. Когато се обаждаме, но и когато ни се обаждат. Но тогава какъв е смисълът да премахват границите, а такива допълнителни разходи да остават? Ако има нещо конкретно, което Капитан Европа е успял да постигне, то е роумингът. От 2007 година цените за гласов роуминг в Европа са паднали средно с 91%. Един пример. Промяната в цените в Хърватия след влизането й в Европейския съюз през лятото на 2013 година. Преди, когато туристите от Европа посещаваха Хърватия и им се налагаше по 5 пъти да поглеждат картата, за да се ориентират, роумингът им струваше 35 евро. Сега цената е 1 евро, защото мобилните оператори са длъжни да се съобразяват с правилата на Европейския съюз. За да постигне това, Европейската комисия трябваше да води тежка битка с мобилните оператори, които печелеха много от роуминг. При марж от почти 60%, тази услуга се начисляваше двойно спрямо реалната й цена. Въпреки рязкото спадане на цените през последните 7 години, роумингът продължава да носи високи приходи, защото международният комуникационен трафик бележи ръст от 630%. Постепенно, Европейския съюз наложи тавани, които мобилните оператори да прилагат спрямо клиентите си за услуги в рамките на Европейския съюз. Тези евротарифи се отнасят за обаждания, текстови съобщения и ползване на интернет. Нека погледнем настоящите тарифи на роуминга. Получаването на СМС, когато си в чужбина, е безплатно. А да изпратиш СМС, когато си в чужбина, струва максимум 6 евроцента. Приемането на обаждане, когато си в чужбина, струва максимум 5 евроцента на минута. Таванът на обаждането, когато си в чужбина, е 19 евроцента. Преди 2 години, за да изтеглиш 1 мегабит от интернет, роумингът струваше 6 евро. Сега цената е само 20 евроцента. Затова, за да качиш снимка в социалната мрежа, сега струва 40 евроцента при 12 евро преди. Все пак внимавайте! Изтеглянето на филм е около 700 мегабайта, така че дори при 20 евроцента на мегабайт, при използването на роуминг, това ще ви струва 140 евро. Малко скъпичко за един филм, нали? Но в скоро време роумингът ще изчезне въобще. Евродепутатите призоваха да се сложи край на сметките за роуминг от до година.